Здравейте хора, аз съм Диан 5832 и ще снимам този път на Roblox. С мен е моят приятел Дейвид Атанасов, който е Хоман Про в това. Аз съм Дикола ФЦ. Може да играете с нас, да. Така. Ще се опитаме да не падаме, но този Спайдермен на Спайдермен не се прави. Дейвид, аз ще успея ли? Да знаете... това е трудно. Добре. Да знаете, че аз не съм толкова добър в джамповете. Доколкото пък Дейвид, нали, Дейвид Атанасов, е много добър на джамповете. Стигнахме до 380 и нещо, поне аз, не знам за Дейвид. Ти стигна малко по-надалеко от мене, но Дейвид разбрах, че на този сервер имаше към някъде към 500-то. Не мога. Той ли беше последното? Еми даде, той ли бе? Абе, гледай ги. Гледай ги. Ема гледай ги, аз за това не обичам да са с много хора. Защото те са бъчкат. Ето, събори ма! Ами то сме събори, човек. Не, просто нямам думи. Как ме съборим? Така. Пак отиваме на медиум. И да ви се струва странно, на медиум е тоест много лесно. И на хард е лесно, но всичките са все едно равни. Ние му викаме сапорт. Не беше. Аз тръгвам по тука, от тука. Гле, Спайдермена пак ме събори. Право, да умира той. Виж къде съм, Дейв. Тук с скачането? Не, го стои. Скочил вече. Да, бе, този вече е горе. Къде? По стълбата ли? Дано. Дейвид, давай. Не се знае. Не, още ли има, бе? О, не, тук само някой да ме прецака. Дейвид, ето ма, стоя. И сега на къде? По стълбата ли? Вече тук имаме ли шанс да закупим? Малък обаче. Оля умря. Как успях толкова бързо да разходираме кодовете? Мисля, че да.
Имам 3 победи, Дейв, какво лъжиш? Дейвид, Евкалип. Моля? Има 5 минути. 6 са. Паднах. Не, умрях, значи. Спектайтвам. В момента да са минали 5 минути и 6. Прецакате малко. Я използвай тук да даш. Можеш ли той да го минеш с даш? Това. Има ли мап, дето няма изобщо никой като копчета? Моля? Да. Седем минути. Сега ако не успеем и... Добре, бе, вече първият е готов, човек. Никой друг не ти помага. Сам го разкодирваш. Ще играем ли още? Това беше от нас. Дано да ви е харесало. Пишете, ако има някакви промени, ако искате да играете с нас в коментарите. И чао! Довиждане!